Брекзит как влияе? Влияе през призмата на, специално за регионалното развитие, през призмата на позициите в Европейския съюз. Балансите вече с отпадането на Великобритания са други. Интереса към региона вече стои по по-различен начин. Докато с присъствието на Обединеното кралство в Европейския съюз, първо региона беше достатъчно активно присъстваше в позициите на Европейския съюз, основно и най-вече през призмата на разширяване, а в съдържателен план най-вече през призмата сигурност, защото за Великобритания това е основата, то сега вече нещата с отпадането на Великобритания, тези баланси леко се нарушиха. Сега отношението към региона се определя основно от двете големи държави, двата локомотива, Франция и Германия, които имат не съвсем, нека меко да го кажа, еднакви визии за региона, докато Германия настоява за продължаване на пътя на разширяването и на Западните Балкани, то Франция е максимално скептична по отношение на това. Между другото, понеже поставихте въпроса за Македония, Франция буквално в момента се скри зад България по отношение на евроскептицизма си. Не е тя виновна пред страните от Западните Балкани, която ги спира по пътя, както беше до съвсем скоро. Вече ние сме на преден план и ние отнасяме всичките негативи. По Македония мога да говоря без спиране. Моята теза, аз си позволих да я публикуваме в книгата, е, че това, че македонците не са прави, не означава, че ние не действаме глупаво. Тоест, за мен ние проиграхме, при това достатъчно, как да кажа, бездарно, всичките си предимства, които имахме като страна членка на Европейския съюз. Сега ние сме в изолация, а не те. Но това е много дълга тема, мога да говоря много по нея. Ако има такъв интерес, разбира се. По Македония, специално това, което рано или късно ще се случи, е, че България и Република Северна Македония трябва да се разберат. И единственият начин да се разберат, това е пътя на политическия диалог. И ако ние искаме да не сме в изолация, ние трябва да сме активни. България губи. Не Скопие. София губи от отлагането във времето, защото ние се изолираме по всички въпроси, защото нас ни натискат, а натиска е реален и той присъства. И най-важното, защото по този начин ние на практика помагаме на македонизма. Ние все още, за съжаление, мислим за Македония като за територия, а не за хора. Македонизма разделя, той изгражда стени. Целта на македонизма е да създаде нова идентичност. Това, което ние направихме с това, е да помогнем на македонизма, на практика. И аз твърдя, че македонците действително могат да почнат да градят паметника на победилия македонизъм в Скопие, като на него напишат с вечна благодарност на българските политици. Само един пример. Когато сключихме договора преди 17, преди 4 години, 0,5% от населението на Република Северна Македония смяташе България за враг. В момента, в който ние приехме решението на българския парламент, рамковата позиция, тогава за една седмица този процент скочи до 23. Сега не ми се мисли колко е. Тоест това, което македонизма не успя да постигне за 70 години, ние го направихме за 7 дни. Ние сме в силната позиция, ние трябва да се отворим. Да, въпросите за историята не бива да се пренебрегват. Достатъчно е човек един ден да чете македонски медии, за да се настрои крайно негативно, но това е емоционалното, а не реалното решение.